Аз мисля, че не е нужно да се представя. Мен ме познава цяла България. Трябва да се представят другите, къде са тук, защото аз не съм чул за тях, така че... Айде да се представяме. Казва се Красимир Джунов, на 40 години. Най-стария, мисля, че съм от участниците. Имам най-много опит не само в игрите, но и в любовта. Въпреки, че до сега не съм имал късмет за нещо по-сериозно, но ми се отдават доста неща. Мен по принцип ме наричат с много имена. Дон Жуан Казанова, Дон Жуан от Сан Себастиян, това в Испания, Тарзан ми казват от време на време, като пусна косата. Всичко. Двойка ще бъда с Силвия Радулова, всички я познават. Много силна. За сега сме спортна двойка, докато свърши предаването, нищо не се знае. Само като ти помахам и си идва Силвия. Лаве! Здравейте! Здрасти! Въобще не си скромен. Не. Значи легендите за тебе, които съм слушала, са верни. Ма има легенди ли? Да. Това са слухове. Казвам се Силвия Радулова, на 42. Ние с Крас сме най-дъртите, старите кучета от групата. Занимавам се последните 10 години с рисуване, най-вече карикатури, освен всички други неща, странища, които се занимавам. Това ми е основната работа. Обещавам я да ме рисува гол. Типичната снимка от телето. Това не си го спомням, ама ще му казвам. Добре. Ако се заслужава, може да пълна. Ама аз рисувам карикатури, да знаеш. Няма значение. Може и да сбъркам. Някои неща така са по-големи от другите, нали, за карикатурата. Ще го измислиме. Аз направо не виждам на финала. Едвамата. Ево, така. Всички жени трябва да ги е страх от тебе, защото и се носят и слухи, бе, и така легенда, че си доста силна и мисля, че всичките... Не, че трябва да ги е страх, те... То си ги е страх. Е, това според мен са стари лаври от едно време. Ема, знаеш какво става? Аз съм сигурен, че ти ще ги затвърдиш. Мъжете не знам дали ги е страх от мене. Те по-скоро сигурно ги е страх. Да не им взема двойките, да не им взема партньорките, нещо за партньорките ги е страх, според мене. Ма няма проблеми, аз ще ги мачкам и тех. Това, което чувах за него, за участието в това предаване на испанското конкуестадор, за завоевателите, това, което е правил, може би никой от нас през живота си не е правил и няма и да направи такива извращения. Според мен има доста силен дух. Издръжливост, сила, пъргавина, всичко, хумор. Мисля, че имаме доста опит и това, че сме с такъв плюс да сме по-спокойни. Те са доста спортни натури и са по-младички такива и всичките. Аз съм по-силен, аз тренирам, аз съм големата работа и в един момент, като е там, от толкова старания, много пъти правят грешки. Което ние мисля, че няма да имаме проблеми с това нещо. Аз си карам лекичко, но не бавно, за да стигна първи. Така че не мисля, че имаме проблеми. Физически сме ме добре и двамата, като двойка. Другите да му мислят. Ако трябва да се носиме на гръб, мога да се носиме на гръб, мога да... Доста неща ще съвпадаме. Да. Чакай, че аз се измислих и за други работи. Предположих, заради това исках да те прекъсна, а ти добре, че не каза глупо. Да. Красия, се закамваме ли нещо или... Значи аз в началото, като видях другите участници, му казах на Митко, че аз ще им разнасям кафе, защото са като титани такива, огромни са, но в крайна сметка все пак това е едно състезание и мисля, че това, че са по-големи, физически изглеждат, въобще не ме притеснява. Така че момчета, пазете се, батко е дошъл и ще ви покаже. И кака ви също и тя е тука. Да. Ще се справим. Айде да ставаме, да им кажем, че се събират багажа, но няма смисъл да стоят повече тук. Какво се занимавам, да ги чакам.